Здравейте, аз съм Васил Тошков от Cloxy, а днешната тема е продължение на предната тема за HTML5 семантиката. Трудно ми е малко да преведа за какво ще говоря на български. HTML5 Outline, може би по-точно да се каже HTML5 схематично изразяване или семантично изображение, нещо подобно. Но пак ще се опитам малко по-просто да обясня за какво става въпрос. Миналия път бях начертал тук зад мен, вече е изтрито, но как са изглеждали едно време HTML документите. Тоест тогава идеята беше една страница да е един документ. В момента, както показах и миналия път, web страниците стават все по-сложни и няма как една страница да е само един документ. Това, което е заложено в HTML5 и концепцията е, че вече една страница не е само един документ. Една страница е множество документи и нещо в повече. Една страница в новият HTML формат е множество от вложени един в друг документи, т.е. има и поддокументи. Нали, освен поддокументи, те са и вложени. За какво става въпрос? Значи, семантичните елементи в HTML5, миналия път ги показах, те са следните. Но те се делят на две групи. Това са секционни елементи, т.е. тук са отбелязани с черно. Това са nav navigation, нали, article, aside и section. И елементи на секция. Т.е. всеки един от тези секционни елементи може да има елементи на секция, които са header и footer. Всеки един документ по подразбиране, дори и най-старият, какъвто беше миналия път, си има своите елементи. Тоест, ако приемем, че целият документ е една секция, той си има елементи на секцията header и footer. Елементите на секция съм ги отбелязал с синьо. Под документи в този документ се водят навигацията, самият article и страничната лента. После ще кажа и за тези неща, които съм написал тук вътре. Има и един елемент, който се нарича main, който също е елемент на секция. Миналия път също говори за него. Нали? Той в случай, когато имаме няколко статии на една страница, неговата идея е да съдържа article, множество артикъли. Изключението за него е, че той може да е елемент само на главната секция, т.е. само на главния документ. Той не може да е елемент на статията, т.е. статията не може да си има main, артикълът да има main. Напротив, обратното трябва да, това е много важно уточнение, тъй като много често се бърка. Всеки main трябва да съдържа артикъли, а не обратното. Така че и main тагът или main елементът трябва да се повтаря само веднъж в рамките на документът. Той е изключително нов, буквално на няколко месеца беше одобрен окончателно, така че е изключително нов като технология. Но това е важното, което трябва да се разбере, че той е към тази група елементи на секции, но може да се повтаря само веднъж и има точно определено място, къде трябва да се постави. Даже ако трябва ще разясня малко по-подробно в момента за него, той може да е на мястото на съдържанието, т.е. да съдържа няколко артикъла. Отново помага на Google, както може би усещате, че помага на Google да разбере същността на уникалното съдържание на една страница и как е структурирано то. Т.е. ако е само артикъл, той не върши работа, но ако имаме няколко статии или няколко главни съдържания на една страница, т.е. нали, примерно начална страница на блог, както обичам да го давам за пример, тогава имаме няколко статии, те са в различни артикъли, за да ги обединим в едно и за да кажем, че това цялото е нещо уникално за тази страница, слагаме около тях main елемент. Сега, както виждате, нали, те са две групи. Секционни елементи, т.е. те създават поддокументи в текущия документ и елементи на секция. Както вече пак ще го повторя, разгледахме, главният документ си има header и footer секции, те не са поддокументи и съответните, т.е. header и footer елементи на секция и съответните подсекции вече навигация, статия или пък може да е main tag или нещо такова. Main tagът не е секционен елемент, той не създава поддокумент, той просто групира секции. Сложно е, разбирам го. И странична лента. Сега, това, което е важно, също така ще се опитам да обясня, е, че първото, което е за нивата на заглавия. Нивата на заглавия в HTML5, в HTML, старата версия в HTML
4. Как се правиха нивата на заглавия. В хедъра слагаме H1 най-често, тук слагаме H2, т.е. статията ни е второ ниво, в страничната лента слагаме трето ниво и в футъра, ако имаме примерно rich footer, четвърто ниво. Недостатъкът на стария вариант е, че ако ние в един момент сменим дизайна а в същото време сме съхраняли в базата данни целите статии, примерно с второ ниво и вътре съдържание, изведнъж ще решим да сменим шаблонът, примерно дори и на някоя блок система, тогава това, което се получава е, че ние трябва един вид да минем и да сменим и примерно в новия шаблон имаме по друг начин структуриране заглавията или пък дори в HTML5. Това, което е като недостатък е, че трябва да обиколим и навсякъде да сменим заглавията. Тоест, те примерно вече трябва да са от първо ниво или пък от трето ниво, може да сме умотали още повече шаблонът и това естествено е недостатък. Така че има страшно много предимства всичкото това нещо, в смисъл да си правим секциите в ред и в HTML5 принципът е, че всяка една секция, т.е. всеки един поддокумент започва, ако има в него заглавие, то трябва да започва с първо ниво. Тоест, това не пречи тук да имаме, т.е. основният ни документ да има заглавие от първо ниво и в същото време да имаме още едно заглавие от първо ниво на статията в нашия сайт или каквото и да е там съдържание. Това не е конфликт в HTML5, не е конфликт, защото това са отделни документи. Това е един документ, това е отделен вложен в него документ. Същото нещо е с страничната лента. Тя няма, може на навигацията да сложим заглавие, има някои, които си правят сайтовете така, че да имат заглавие и на навигацията, но няма да влизаме сега в този случай. Страничната лента, ако има примерно уиджети в нея, нали, някакви такива притурки на български, те също, ако имат заглавие, отново, тъй като са отделни секции, те би трябвало да са направени с section елемента, тъй като нямаме елемент за widget. Всичко, което няма елемент навсякъде, където искаме да направим подсекция, но нямаме готов елемент, използваме section елементът за ръчно правене на поддокумент. Другите три варианта се срещат прекалено често, затова за тях си има елементи. И тук много хора ме питат, добре, ако всичко е H1 заглавия, кога използваме останалите от второ до шесто ниво? Много просто, те се използват, когато просто си имаме подзаглавие, примерно имаме статия, тя си има подзаглавие, нали, нормално е да има едно главно заглавие от първо ниво, след което тя си има подзаглавие, може и от второ, от трето и така нататък, зависи как ни е структурирана страницата, тогава вече използваме второ ниво на заглавие и надолу. Но принципът е всяка секция да започва с, нали, което е черно като квадрат, започва наново с първо ниво на заглавие. Оттам нататък текат останалите нива. По този начин се работи много, много по-лесно и с бази данни и с всичко. Много по-лесно е структуриран самия документ. Естествено, на Google не му пука изобщо, в смисъл, дори да ги напишете по стария начин, за Google има просто... Той гледа, че е заглавие и не го интересува какво ниво е, за да може да работи и с стари и с нови документи, но естествено е добре да спазвате новите концепции в новия стандарт. Даже в HTML 2.0, който така и не се наложи се HTML5, там въобще нямаше такива нива на заглавие от първо до шесто ниво. Там просто имаш един таг H и си го слагаш където си искаш, което сигурно ще да е много по-добро решение, но трябва да имаме съвместимо с старите системи. И последното, което искам да покажа при тази схематична подредба, така да нарека, е, че нивата на заглавия също създават секции. Тоест, ако имаме една статия и тя има подзаглавие, всяко едно подзаглавие създава автоматично отново поддокумент. И това е логично. В смисъл, ако имаме подзаглавие, то може да се извлече като отделна статия, следователно то си е отделен поддокумент в текущия документ. Така че го имайте преди това нещо, че подзаглавията, второ, трето ниво, всяко едно се създава собствена подсекция. Нали? Те са секционни елементи, както тези новите елементи в HTML5. Как да тестваме дали сме си направили сайта правилно? Много просто. Пишете в Google или в някоя друга търсачка, ваша любима, HTML5 Outliner и ще ви излезе. Има web-базирани такива инструменти, има разширения за Firefox, за Chrome, за всички популярни браузъри. Инструменти, чрез които да тествате дали правилно сте си структурирали тези секции, подзаглавие,
нали, елементите на секциите и всички такива неща. Нещо, което забравих да кажа е, че всяка една секция може да има елементи на секция. Тоест, това нещо, ако е една статия, тя може също да си има хедър и футър. Няма нищо лошо в това, тъй като много често в хедъра на една статия примерно слагаме, освен заглавието й, слагаме дата на публикуване и автор. В футъра пък на статията слагаме коментари, ключови думи, някакви такива неща. Зависи каква информация показваме, нали, в нашия шаблон. Така че всяка една секция, освен че трябва да започва с първо ниво на заглавие, което между другото става заглавие на самата секция автоматично, тъй като, нали, първото заглавие във всяка една секция става заглавие на секцията, то секциите могат да имат и т.е. да имат елементите на секция header и footer. Main не могат да имат, както казах, само главната секция може да има. Когато тествате с този инструмент, какво ще видите и какво трябва да видите, ако всичко е наред? Трябва да видите иерархична структура на вашия документ. Както вашият сайт трябва да има иерархична структура, друг път ще говоря за това, т.е. да има главна страница, второ ниво, трето ниво и така нататък на страници, така и всяка една страница трябва също да има иерархична структура. Примерно, тя да има само една главна секция, нали? Това са секции и съответните подсекции. Една главна секция с заглавие. Сега това, ако е блог, тук ще е заглавието на блога. Това, ако е фирмен сайт, тук някой път ще трябва да направи за това видео как се описват, как да си направим логото, за да на сайта да носи такава семантична информация като заглавие, но това ще е от логото, от текста един вид пак, заглавието на самия, т.е. бранда на самия сайт. Като подсекция на главна секция трябва да имате следните неща. В идеал, нали, не е казано, но трябва просто така иерархично да са подредени. Нали, това показва, че има иерархия, а не всичко да е на едно ниво. Трябва да имате навигация, най-вероятно тя няма, то ще пише Untitled Section, тъй като едва ли сте си сложили заглавие на навигацията, но все пак може да си сложите. Има такива случаи, хора правят сайтове за хора с увреждания, казват и слагат тайтъл на секцията навигация. Втора подсекция, примерно, това е вече самият пост, т.е. самата публикация. Там трябва да е нейното заглавие или основното съдържание за страницата, каквото е. Ако той има подзаглавие, както е тук в случай, нали, има едно подзаглавие, може да има няколко подзаглавия и подзаглавия от трето ниво, те естествено са на още едно ниво навътре. Т.е. тук показваме вложеността на поддокументите. След което едно ниво към главното, страничната лента на сайта, т.е. A-сайдът, който също няма име, защото едва ли сме му сложили на страничната лента title, може и това да направим. Има там два начина, но няма сега да ги описвам. И естествено, ако той има някакви поделементи, т.е. както е тук в случая уиджети, те си стават негови поддокументи, аз така да наричам, но правилното е да се наричат секции. Знам, че звучи сложно, повярвайте ми, наистина не е лесно, но ако си ги правите правилно тези неща, един ден, според мен, със сигурност това нещо ще се отплати. Идеята е да се покаже ясно структурата на цялата една страница, тя да е иерархична, да си има приоритети и лесно да се разбира, освен къде е главното съдържание, кое е друго съдържание, на кое е подобект, нали, всичко става много по-ясно. Ако тези неща не са описани по този начин, просто документът не става една плоска структура и всяка една система трябва да гадае кое какво е. Мисля, че това е за сега. Надявам се да е било полезно. До следващия път. Чао!